Часът е 7:49 в ден събота и след по-малко от 11 минути започва приключението, което ние наричаме две на релси. В рамките на няколко дни, два отбора от по двама човека ще обикаляме България и ще изпълняваме разнообразни предизвикателства. Все още нямаме идея коя е първата ни дестинация, това ще започнем да мислим след около 10 минути. Нещо ли ще ти кажеш? Да, че имаме право да ползваме само влак. Този епизод на Две на релси достига до вас с подкрепата на FlipBG. Умният начин да продаваш и купуваш телефон. Всичко решил и всичко прочел си, давай не се бави, Две на релси. Малко да закусим с краставици. Супер славянско, има вкус на лято. Слизаме на Централна гара. Часа е 8. Отбор, адиос. Успех в загубата. Те ще загубят, нали? Мисля, че е време за стратегия. Да. Вадим карти и решаваме на къде движим. Отваряме карта на БДЖ. И една карта на областите. Докато разгъвам картите, нека обясним какво предстои. Двата отбора имат за цел да завладеят поне 4 области от картата на България. Печелят играта, когато тези области могат да се свържат хоризонтално, вертикално или по диагонал с права линия. За да завладее област, отборът трябва да стигне до общината на областния град, да се изтегли предизвикателство и да го изпълни. Веднъж завладяна, областта вече не може да бъде превземана от другия отбор, а предизвикателството изчезва от тестето, но за това по-късно. Отборите имат право да се движат между градовете единствено с влак. Затова и картата на областите е малко по-различна от обичайната. За целите на играта София и Софийска област са едно цяло, а тъй като стигането с влак до област Смолян е невъзможно, тя не участва. И двата отбора тръгват от Пловдив, правейки област Пловдив недостъпна за завладяване за 24 часа от старта на играта. А сега нека да видим какви стратегии ще измислим. Ето тук тези са лесни, защото могат да се свържат лесно. Тук тези също са лесни, в смисъл тази средната дъга. Търново, Габрово, Плевен, Стара Загора, Хасково, Кърджали, Пловдив. Пловдив обаче не мога да превземем на първите 24 часа. Добре. То е ничия земя в момента. Единият вариант е да отидем насам и да се опитаме да завземаме примерно Благоевград, Пазарджик, София, Враца. Въпросът е, че Пазарджик е набързо, София е в същата посока, Благоев обаче е далече. Трябва да минем през ето така. Трябва да минем линията. през Кюстендил почти, да. Да, заради линията. Да. Другия вариант, тук насам има някакви други връзки Русе-Варна, които можем да ползваме. Тоест дори едната ос да не стане, винаги може да скочим на другата. Така, според мен, ако отидем до Ямбол, ще е окей. Ямбол, Сливен може да се направи даже почти за един ден, ако има влакове. Ямбол и Сливен са в съседство, да. Да. Въпросът е, те в коя посока ще тръгнат? Това няма къде да го предвидим. Да. До момента, до който те не кажат, ние сме в тази област, ние не знаем къде са. Отиваме сега да започнем нашата стратегия. Имаме някакъв груп план, но все пак да си припомним. Областите, които можем да покорим днес, са всички, освен Пловдив, защото Пловдив е областта, в която се намираме в момента и правилника не ни позволява. И Смолян, която за жалост няма ЖП достъп. Та, на къде мислим да тръгнем, за да можем да започнем нашата линия? Идеята ни е да започнем с първа точка, област Стара Загора. Като хванем влака за Стара Загора, който всъщност е влака за Провяз, но спира в Стара Загора. След което да тръгнем по посока изток към морето, за да затворим евентуално достъпа на другия отбор до най-централната точка, която може да стигнем навсякъде и възможно по-бързо да успеем да стигнем до Бургас през Сливен и Ямбол. Или другият ни вариант е от Стара Загора, да тръгнем нагоре, но това ще преценим спрямо другия отбор. Можем да проверим дали имаме все още подходящ влак. Гара Пловдив заминава за София, Панагюрище, Асеновград, Бургас, Карлово, Септември, Свиленград. Ямбол заминава чак в 10. Карлово е Пловдивска област, не знам дали ни върши работа на някъде. А Бургас евентуално. Този за Бургас в 9:09.
Всъщност, ако ходим към Ямбол, аз мога директно да проверя... Добре, въпросът е, че много е вероятно, тъй като е един от най-близките влакове и те също да хванат до Бургас. Може да направим и диагонал. Стара Загора, Сливен, Шумен, Добрич. Стара Загора не можем да стигнем до нея много дълго време. Защо? Защото няма влак към нея. Иначе много Този за влакове Бургас. минават към нея. За Бургас. Да, окей. Влака за Бургас ще спре в Стара Загора и в Ямбол. Оттам нататък в Сливен не е сигурно дали ще мине, защото... Не, Сливен няма логика да минава. Защото тяхната гара се пада по-встрани от този маршрут. До Стара Загора следващия влак е в 9:05, този, който гледахме за Бургас. Предполагам, че и същия и за Ямбол. Добре, Стига в Стара Загора в 11. Това ни дава шанс да хванем някакво предизвикателство в Стара Загора. От Стара Загора виж до Сливен и виж до Габрово. До Габрово. Да. Стара Загора през Да, Кръстец. много добре знам с къде минават. Да. От Стара Загора? Защото това ни е един от маршрутите. Спрямо това, те на къде се насочат. Добре, за Стара Загора Габрово има следващ в 1:23, който стига в 4. Това ще ни даде достатъчно време да изпълним и в Стара Загора и в Габрово предизвикателство по принцип на теория. Враца, кое? Ето тук. Стара Загора е много ключово място, защото можем да направим Стара Загора, Сливен, Търговище, Разград, Стара Загора, Сливен, Шумен, Добрич, Стара Загора, Габрово, Търново, Русе, Стара Загора, Ловеч, Враца, Монтана. Това са страшно много връзки, които имаме и затова... За Сливен имаме в 1:23, т.е. горе-долу по същото време, само че в 3:30 стига вече в Сливен. Т.е. стига по-рано спрямо Габрово и ни дава шанс евентуално да изпълним Сливен и да продължим към трета област. Добре, какво правим, ако те ни пресекат пътя обаче? Имаме двете опции. Сега тръгваме към Стара Загора, нали? Да. Ако превземем първи Стара Загора, това ни дава шанс да изберем Габрово или Сливен. Добре, отиваме към билети за Стара Загора. Отиваме към билети, отиваме към касите за билети. Мерси. Хубав ден. Добри. Първите ни билети. Си билети. Можем да пробваме да видим къде са другите и дали. Все още са на гарата. Интересно ми е дали ще хванат същия влак. Има голяма вероятност. И аз така си мисля. Тези малки човечета там са те. Та, интересно ми е, ако хванат същия влак, дали ще слезнат на същата спирка, където и ние ще слезем. Най-вероятно да. Мислиш ли? Да. Махаме си подразделително. Около час до влака, така че сега може би е добро време да се занимаваме с допълнителна стратегия и с малко почивка. Да, и може би да закусим също не е лоша идея. Да, също закуската не е лоша идея. Какво правим, ако другите тръгнат в същата посока като нас? Най-оптималният ни път до общината. Да, всъщност пътя до общината на Стара Загора се оказва, че е доста кратък. Близо е общината до централната гара, на която се очаква да спрем. По-скоро можем ли да предвидим дали ще тръгнат на север или те ще тръгнат към Бургас? Защото аз си мисля, че ще тръгнат към Търново. Първоначалните ми предположения бяха, че ще тръгнат към Северна България, защото им е по-познато, но не съм сигурен вече, тъй като Рали малко тръгна да се поиздава, че първата им точка ще е Стара Загора, което не пречи да тръгнат на север, но пък ако ни вземат Стара Загора, ни развалят плана. Ще видим на къде тръгнат те. Със сигурност искаме да ги блокираме по пътя. О, да, поне веднъж ще е добре да ги блокираме, да се чувстват малко гадно. Да. Та сега отиваме да закусваме. Сега ще видим какво ще се опитат да научат от нас. Здрасти. Здравейте, много дълго време да сме се виждали. Искаме да закусим. Правилно. Ние сега ще много отидем да хапнем. Къде смисълте ти? От отсреща. Приятен път. Дано влака ви закъсне. Ако сме на един и същ, най-вероятно ще закъсне едновременно. Да, другото, което според мен трябва да направим е да излезем във възможно последния момент горе на коловоза, защото ако ние нямаме идея къде ще са те, Да. те със сигурно ще имат идея къде сме ние. Да, ами аз предлагам да се стоим долу в подгаровото пространство. Да, долу в гарата ще стоим. Максимално близък Значи момент. сега почвам силно да се чудя дали да не отидем директно до Бургас, но ако те вземат Стара Загора, ще ни прецакат обратния път. Не, сега отиваме в Стара Загора, минаваме през Бургас.
Стара Загора ни е мястото, където можем да ги прецакаме. Стара Загора е място, където можем да отидем нагоре, настрани, навсякъде. Да, в смисъл, това е най-възловата точка от всички. горе-долу. Разминахме се преди малко и ние изглеждахме доста готови за тръгване, което не знам дали им е дало знак. Но всъщност, качвайки се на влака за Бургас, може да мисля, че отиваме в Бургас. Виждате ли този влак? Този влак супер добре скриваше този влак, който най-вероятно е нашия влак. Да. И ако Рали не го беше видяла, нямаше да ходим на влак. Сега тичаме към влак. Та нашите хора преди малко тактично се изнесаха към подлеза, което означава, че най-вероятно ще сме в един и същи влак. Ха! Guess who it is? Guess who it is? Нашите приятели току-що ни подминаха. Дали сме на един и същи влак според вас? Дали сме в едно и също купе е въпроса? Имате ли запазени места? Не искат да ми отговарят. Правят се на недостъпни. Да. А вие? И ние. 4 място 46 Няма да гледам. Вашите какви са? 44, нещо такова. Ами явно ще пътуваме заедно. Ако и вие като нас обичате да пътувате и да документирате преживяванията си, но телефонът ви може би няма най-добрата камера, не се притеснявайте. Може да вземете своя следващ телефон още сега, като нов от FlipBG. Всеки телефон преминава повече от 30 теста, за да можете вие да бъдете спокойни, че всичко му работи. Телефоните идват с 2 години гаранция, както и 30 дни право на връщане. Отиди на 2narelsi.com/flip и разгледай предложенията им. А когато решиш да поръчаш, използвай код 2narelsi30 за 30 лева отстъпка и безплатна доставка. Добре, да си седнем разделно и ще се видим после. Тръгваме на един и същ влак. Въпросът е къде ще стигнем, реално. Този влак минава през доста различни на места. гарите, които сме си избрали. Дали ще се видим пред общината на града, в който отиваме? Това е много добро, защото може да си сваля раницата. Как сте? Добре сме, дояждаме се закуската. Случайно сме на една и съща гара, на една и съща община. Но ще си контра снимаме едни други, така че. Вижте, някой би тръгнал с влака за Стара Загора, Видин, Ямбол, Благоевград, Кърджали. Габрово, Търново, Габрово, Русе, най-вече. Добърч, Варна. Да. Много места има. И това, което се чудя, му каза, не знам дали някой би хванал влака за Стара Загора, нещо си, т.е. избори няколко градове, но първо каза Стара Загора. Така че най-вероятно и те ще слезат на Стара Загора. Да, те ще са за Стара Загора. Гаранция. Здрасти, аз съм Емо. Аз съм Емил Тотев, на 23. Роден в Севлиево, живея в Пловдив вече 6 години, 7 години, нещо такова. По принцип се занимавам с веб дизайн и с градски игри. Аз съм 50% от вътрешен глас. Другите 50% са Яна, която е в жълтия отбор. Аз съм Яна, на 23 и съм от град Пловдив. В момента се намираме пред красивия драматичен театър, което е едно от любимите ми места в града. Аз съм един от съоснователите на Вътрешен глас, т.е. едната половинка от Вътрешен глас, другата е Емо. Напоследък се занимавам основно с това да го развиваме, да стане проекта по-голям и всъщност 2 на релси е едно от предизвикателствата, с които сме се заели. Аз съм Стан, на 25, от Пловдив съм. Занимавам с 1001 неща, обичам природата, обичам да работя с хора и съм част от жълтия отбор в приключението 2 на релси. Здравейте, аз съм Рали, на 24 години съм, родом от Испарих, израснала в Пловдив. Занимавам се с образователна роботика и програмиране за деца. Обичам да създавам неща с ръцете си и всичко, което има някакъв вид електроника в него, би трябвало да бъде разчувъркано от мен задължително. Не знам дали Емо и Рали са ни видяли, но ние току-що слезнахме на Стара Загора. Ела. Да, аз оглеждам се за тях. Ами, те не слезнаха на Стара Загора, май. Ами, за момента не ги виждам да са слезли. Влака е ето там зад нас. Надяваме се,
приятелите ни още да са в него. Приятелите ни още да са във влак. И ние отиваме към общината, за да теглим първото си предизвикателство. Стан, вълнуваш ли се? Сега ще ги завълнуваме едно хубаво, като ги набием. Стан много иска да спечели. Чакай, даваш ми изнесени сигнали. Аз се опитваме да видим дали оттам ще слязат нашите хора. Вече сме в Стара Загора. Те май не са в Стара Загора. Не знам дали да им махам или да се опитаме да се скрием, за да не разберат, че сме в Стара Загора. Ами не ги виждам да са слезли. Посевахме се слезе супер бързо. Ако са слезли супер бързо и са влезли директно. Сега стигаме до момент, в който трябва да се ориентираме къде е общината на Стара Загора. Малко забележителности на Стара Загора. О, Влакче, това е много красиво. стадиона на Верея, Стара Загора. Гарата, която е в ремонт. Ох, и Но приятелите все ни, пак, които ни идват. Беше яко да сме в един и същия влак. Щеше да е яко на едно и също място да отидем. Обаче, така са още по-яко, защото се вълнуваме всъщност къде отиват те. Боирали са ето там. Може да ги зумнеш точно пред тоалетната. Газ. Я виж е там отпред. Какво да видя? Е там градинката. Това няма къде е общината. Не. Двама човека с раници. О, не! О, да! Ето там в градинката може да видите другия отбор. В този момент просто се надяваме на нас да ни се падне по-готино предизвикателство. Добре, те имат някаква предина. Не е честно. Стартираме напрегнато. Мислим много сходно с Абсолютно. другия отбор. Да видим, чие предизвикателство ще е по-лесно. Те буквално са на 50 метра пред нас. Сега въпросът е, че трябва да стигнем до общината, да изтеглим предизвикателство, ние и те съответно, и да видим кой ще се справи по-бързо. Махат ни. Сладко. Приятелите ни отзад тичат. Ние си вървим абсолютно нормално. Ние спазваме някакъв нормален... Спазваме дистанция с тях. Да. Но те търчат, за да може да стигнат преди нас. Което е супер нечестно. Всъщност не е нечестно. Знам лъжа. Нечестно е това, че ни заблудиха. Тоест и то и това е нечестно. Така да е честно е. Идеята беше да се заблудим достатъчно едни и други, явно имаме едни и същи стратегии. Хем успяха да ни заблудят, хем не успяха да ни заблудят. Защото, както вече сте чули, ние предполагахме къде отиват и че това място всъщност е там, където и ние Но отиваме. аз бях сигурна, че не са слезли от влака. Тоест, или са се замотали, или наистина са успели да ни заблудят. Като си познаваме приятелите, замотали са си. Ето тук пише Община Стара Загора. Това са приятелите ни. Си спускам съотборника си. С Рали се опитваме да ги настигнем от известно време и най-сетне успяхме. В община Стара Загора сме, буквално на метър от общината. Ей, маймуни, виждам те. Виждам и теб. Стана се ядосва, че съм ни изпреварили. Аз се опитвам да си отворя Booking Code Wallet, за да приберем една допълнителна карта, която може да играе специална роля. Докато се опитвам да поема дъх, нека обясним малко повече за предизвикателствата. Всеки отбор разполага с тесте от 34 карти. Когато стигне пред общината на областния град, отборът разбърква тестето и изтегля най-горната карта. Ако се падне предизвикателство, отборът трябва да го изпълни успешно, за да завладее съответната област. Играчите нямат право да се качват на следващ влак, докато не изпълнят или анулират изтегленото предизвикателство. В тестето се крият и няколко специални карти от три вида: добри поличби, лоши поличби и суперсили. Ако изтеглената карта е някоя от тях, отборът тегли отново, докато изтегля предизвикателство, а специалната карта може да играе сега или да запази за по-късно, в зависимост от нейния вид. Хайде сега да видим какви предизвикателства ще ни се паднат в Стара Загора. Това е община Стара Загора, има някакъв празник, както казах. Сега, след като минем Вела алеята, е момента да разбъркаме тези карти и да изтеглим една от тях. Надявам се Рали да ни е на късмет. Стараем се да ги разбъркаме без да ги изтървем. Разбъркваме ги и теглим най-горната. Най-горната е предизвикателството мина метър. Вървете точно 1000 метра в произволна посока. Докато вървите, споделете 10 факта за място, в което се намирате или местата, покрай които минавате. За да може да бъде абсолютно произволна, затваряш очи и се въртиш. Добре, значи отиваме натам. Къде сме? Сега сме точно пред община Стара Загора. Ето. Те теглят предизвикателство.
Сега разбъркваме тестето. И аз тегля най-горната карта. Директно на поправка. Открийте около себе си 3 граматически, пунктуационни или правописни грешки и ги поправете. Огледайте внимателно местни табели, вестници, витрини на магазини и други. Това е първото ни предизвикателство. Добре. Директно на поправка. Добре, тръгваме да поправяме. Две на релси е проект на вътрешен клас и се осъществява с подкрепата на FlipBG, Dynavox, Xperify 3D Print и Bulky и CodeWallet. Абонирайте се за канала на Две на релси, за да не изпуснете следващия епизод и ни последвайте в социалните мрежи за истории зад кадър.